В момента се изнасям, гледайте какво става, ужас, но добре вървят нещата, сега ще ви покажа. Искам да запечата момента, в който просто разбирам, че е невъзможно. Аз не знам как ще се побера в една раница, абсурд, истински абсурд. Така, това е раницата и тъй като в Непал все пак е в Хималаите и вечер става студено, взел съм си термо, единия лаптоп, служебния. Примерно 6-7 тениски, не е кой знае колко, вече няма място. Аз съм си приготвил 3 ризи, 2 панталона, моя лаптоп. Имам също да взема гимбал, хард драйв, батерия, статив за GoPro-то неща, кабели и всякакви други технологии, дече ми трябват, мишка за работа, зарядно за моя лаптоп, зарядно служебния, микрофони, машинка, дрона ми, който не знам дали в този епизод или в миналия ще сте видяли как. Крашнах си дрона, човек. Дел. Си ютубър е стресиращо. Стресиращо. Като кога обикарам трънаците. Не бъди щупен. Малка му. Крашва ми, сега ще си взимам нов, защото няма как да... Просто няма как в Азия да отида без дрон, пак 5 дни преди да замина си го крашна. Той има застраховка и те ще ми го възстановят чисто нов, срещу 75 евро, което е направо топ. Обаче няма как да го получа преди това и ще трябва да си купя нов, защото то не че трябва, но оставай да отида в Азия без дрон. В смисъл, мен за какво ми е иначе дрон, ако не е да го взема на пътуване, особено в, нали, места като Азия. Гледайте какво става, кабели и това всичко трябва да го взема. GoPro, нов телефон си взех, инвестирам в YouTube. Моя по принцип му нямаше нищо, но... Нали, ставам ютубър. И трябва да се взема по-хубав, но и така или иначе, като се върна от България, ще си правя подкаст и ще ми трябва втори екран. Пък с камери в момента не ми се занимава. Преди 2016-та бях си взел една камера, когато ми бяха първите опити за YouTube, но тогава се причупих под мнението на хората и не исках някакси да изляза с лицето си и да почна да го правя това нещо и много ме беше срам. Но го разчупих това. И сега не знам как да я побера цялата тая техника, два лаптопа и всичките тези неща, заедно с. Не са даже толкова много дрехи, смисъл 3 ризи, 6-7 тениски, 2 панталона, това с което съм в момента съм си казал, че с това ще съм на летището и още къси някакви неща, все пак трябва да си взема нещо, такова още едно худи. Да, освен това искам някакви други неща да си взема, обаче то просто май няма да се случи. Да ви покажа иначе, тук се изнасям. Работата кипи. Втори чифт обувки трябва да си взимам, плаче. Чакай да ги взема тези неща даже с мен. Тук си взех едни обувки от Zara, колкото да има. Добре, айде да се пробваме. Значи, тук сложих тениски. Така. И отгоре лаптопа. Абсурд. Наистина абсурд. Аз имам... Уау. Това наистина не знам как ще стане. Уау, човек, абсурд. Аз не съм си сложил 90% от техниката. Наистина абсурд. Пък не искам някак си да го натискам така да... Майде, да кажем, че... Влезе. Толкова съм се зарядил даже. Пауър за край на света се взех даже с това да се зарежда от слънцето. Знам ли къде ще свърша в Азия, моя нещо да стане. Трябва да сме готови за всичко. Добре, друга схема измислих, защото тук долу има едно отделение, обаче малко е нелогично да сложа техника и всичко отдолу. И като си оставям раницата, всичко да тежи. Затова ще сложа примерно къси гащи. Ето, аз вече ризите ги направих на нищо. Знам, че не сгъвам и тъпча, обаче... То всъщност, като знам, що не го направя. От съм бавняр. Що? Големи разсъждения. Ако не знаете, и така като си ги навивате, нещата вземат много-много по-малко място. Три чифта бельо. И с това разполагаме. Ще ги пера и ще си мериша. И една приятелка ми каза, това сега е единствената маска, която нещо такова имам. Катманду много било прашно. И е хубаво да носиш нещо и се взех е така да си покривам лицето. Няма да ви го показвам цялото, но си го взех от Барселона. Голям пазарлък. Голям пазарлък от ние раби. Това сега последно да го натъпча така. Тук пренаредих малко нещата. Като го натъпках тук се поуспокоих малко. Нещо, което също е интересно е, че защото по-ше ходим в Бали най-вероятно, а там е 30 градуса. Реално дълъг ръкав и дълги панталони почти не ми трябват. Взема един комплект Ансунг и горнище да го нося в Непал и после най-вероятно ще го даря на някой или просто ще го хвърля. Не знам какво ще го направя, но след Непал
няма да има как да го взема. Защото вижте ми багажа в момента. Нищо, аз йога мат трябва да си взема. Боли още не. Техниката още не съм прибрал. Дрона ще ми стои поне на врата. Но това означава, че аз абсолютно нищо не мога да си купя, не мога да си взема, което не е оферта. Си мисля, че голям шанс някаква част от дрехите просто да си ги дам на някой беден или да ги хвърля. Даже не знам дали не е автогол, че ето тези са чисто нови. В смисъл, взех си ги в момента. И дали няма да ми направят някаква пришка или нещо, стискаме палци. Може би в това видео ще ви разкажа, ако ви е интересно, за раницата. Тя не е толкова специална, но какви неща трябва да гледате, когато си избирате подобна раница. Сега, хард драйва. И другото проблемно е, че натъпвайки така нещата и пътувайки толкова много, аз с толкова много техника и тя е някаква крехка. Не знам. Даже си взех AirTag. Да си го скрия някъде в чантата, да мога, ако нещо, не дай си Боже, се случи, да имам как да го проследя, защото с нова техника тръгвам и с само лаптопите ми, дрона и тези неща. Ще бъде хит, дано не го преживявам, но това някъде ще го скрия, за да може, ако нещо се случи с раницата, изчезне, да мога да я проследя. И за какво хова на бокс? Сега ще ги видя тези непалийци. Ох, изпростях, но нищо. Поотпускам се вече пред камерата. Якия също не си взимам, защото вали няма да ми трябва, само ще го нося. А пък нямам къде да го сложа буквално. И ей, това е гадното, че примерно обувките ми натискат тук всичко и гледаме така как всичките твърди неща се бият едно в друго, ама ще свикна сигурно. Така, вау, на ръба. Добре, май стана. Вау, аз току-що разбрах, че тези двете не съм ги прибрал. Значи имам много по-малко място, отколкото си мисля. Много по-малко. Аз какво трябва да нося, бе, човек? Всичко, което не беше от жизненно важна нужда, отпадна. И тая шапка много исках да я взема, обаче. Няма как да я взема. Анцунга отпадна изцяло. Това худи ще го нося върху това худи, за да има място. Книга щях да си взема, отпадна. Чехли също няма да мога да взема, ще трябва да си купя оттам, защото буквално няма място за нищо. Да тренирам, мислих да си взема ластици, бинтове, въже за скачане, но и те отпаднаха. Абе, доста неща отпаднаха. Тениски махнах, всякакви неща. Сега ще видим дали ще мога да го затворя. Сега сетих, че ще взимам втора раница. Просто трябва да намеря къде да я сложа само за полетите, защото ще е много добре. Ще си я слагаме така отпред и ще нося другата отзад и ще мога да събирам много повече. Или като някакви по-си пътувания имаме нещо и такова, ще мога да си нося по-малко багаж, да не ходя баш с цялата раница. Сега само ще намерим някакво местенце. Добре, пускам wide angle, за да може да ме виждате по-добре. Но баткови, най-вероятно изглежда ето така. Плюс минус, сега няма да оправим всичко. С йога мат и още някакви други неща. А, готин ли съм? А? Кво става? Баткови. Това е отгоре. И плюс-минус. Успях, бе. Успях. Браво. Много приключенско. Но направо ще се щупя да го нося това. Като ви бях разказал в миналите видеа, мен предстоеше 2 месеца пътуване в Азия. Но аз няма да заминавам. И защото и на него му взех за страховка, не мога да го върна. И вече имам 2 дрона. И това е новия дрон.